Здравейте! Днес ще ви запознаем с основната чанта на Parafox. Чантата е изработена от нешумяща материя, съставена от 80% вълна и кожени елементи. През рамката е помъчна, широка и доста удобна. Разполага с 4 отделения, като рамите са безшумни, изработени са от дърво и от кожа. Като го отворим, имаме достъп до две по-малки отделения с магнитно закопчаване за аксесуари, като например документи, далекомери и прочее. Основното отделение на чантата е много подходящо за съхранение на ловни аксесуари, като монокъл, бинокъл, фенери и най-различни други неща. Отзад имаме отделение, което винаги е бързо достъпно, където може да боравим с една ръка и да слагаме допълнителни аксесуари, ръкавици, помнители и прочее. Обема на цялата чанта е 8 литра, размера позволява да приберете дори оптика при нужда. От ловни стоки ви пожелаваме на слуха.